вечери. Понеделник – вечер на рибата. Сряда – на специалитета. Петък – вечер на питието. Събота – на добрата скара. Невероятен купон – петък и събота с диджей и хитова музика в ресторант Елс. Бъдете специални. Резервирайте сега. 0898-65-62-19. Хотел-ресторант Елс. При нас здравословното е вкусно. Пилешки продукти ЕООД. Пилешки пържали, шишчета, бутчета, пушени пилета и още. Подходящи за всяка трапеза. Пилешки цех на Транжарна Виталис. Приема поръчки за предстоящи празници, абитуриентски вечери, сватбени и други тържества на едро и дребно. При поръчки на едро доставка на място със собствен транспорт. Телефон за поръчки 094-606-656. Видим цех Червения Септември. Избери по-леката храна с пилешки продукти. Thoughts of you just keep pursuing me. And I'm my head, and I'm my head, and I'm my head, yeah.